Днес се предлагат много инструменти и техники, с които човек може да подобри начина си на мислене, начина си на действие и всеки един мастър на тези техники и инструменти обещава, че живота ще протече по-гладко, по-леко, ще бъде щастлив. Но всъщност човек, ако не свърши своята собствена работа, разбира се, тези инструменти могат да помогнат, но те винаги са нещо странично. Не е нещо, което е абсолютно в центъра, в целта. Нещо цялостно. Аз съм Павлина Николова и съм сертифициран Бахов терапевт. Правя лични консултации във връзка с Баховите есенции, а също така и обучавам в това човек сам да използва Баховите есенции. В днешния живот, в който вече се говори за една нова заплаха като изкуствения интелект, всъщност като един нов конкурент, предстоят много различни промени и може би е още по-необходимо човек всъщност да се обърне към себе си. Здравето означава не само физическо здраве, но и реализация, сигурен път, в който човек се усеща окрилен в себе си. И Баховите есенции всъщност помагат на човек с много по-малко загуба на енергия и с повече личностно осъзнаване и с промяна на мирогледа всъщност да продължи напред и да живее. Когато изпитваме страх или неувереност, когато изпитваме разочарование или когато сме твърде преуморени от прекалена отдаденост на нещо, от свръхентусиазъм, от грижа или се чувстваме неудовлетворени от това, което получаваме от живота или от хората. Баховите есенции помагат на личността всъщност да задейства собствените си ресурси, мощни ресурси на самовъзстановяване. Когато се намери точно този личностен конфликт, който пречи на личността да върви по собствения си път. Така че доктор Бах формулира здравето като той казва, че няма истинско излекуване, ако няма промяна в мирогледа и във вътрешното усещане за щастие. Съвсем скоро на 14 юни започва нов курс в Пловдив и с нетърпение очаквам участниците. Има още няколко места. Ако искате да се свържете с мен, може да видите на страницата houseofbach.com или да се свържете с мен с месенджер на месенджер. Ще бъде нещо красиво, великолепно и надявам се също трансформиращо, защото самия сугестопедичен курс, тъй като курсът е по метода сугестопедия, има и терапевтичен ефект. Очаквам ви!